Парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Водачът на листата на ГЕРБ СДС Росица Кирова и колегите ѝ от отборът на Видин обсъдиха с хората от Антимово приоритетите на формацията в новия парламент. На първо място населението поиска спирането на разделението в държавата и спешни мерки за излизане от кризата. Цената на хляба миналата година по това време колко беше тук в Антимово? На половина. 80 стотинки. Колко е сега? 70, добре. А сега ли? Половинка. Половинка хляба. Тези 30 стотинки разлика имат значение за всеки един нормален човек. Същото се отнася с цената на сиренето, кашкавала, олиото. Същото се отнася и за цената на ток. Днес вие не усещате каква би била трагедията, ако цената на тока не беше фиксирана с меморандум. Предложението е на групата на ГЕРБ СДС и беше направено в първият работен парламентарен ден, откакто това правителство започна работа. Отговорност на политиците е да търсят и да намират решения за проблемите на хората, отбеляза още Росица Кирова и допълни, че коалиция ГЕРБ СДС е единствената формация, която е готова да поеме политическата отговорност, за да сложи ред в хаоса. И за тази цел трябва да ни управлява някой, който знае как да борави с икономическите процеси, който има опит, който се е справил с кризи. Всички видяхме, че промяната може да ни донесе нещо по-лошо, а не по-хубаво от това, което очакваме. Така че си пожелавам да има промяна, но да по-добро. И тази промяна да я направим всички заедно. Първо, като върнем в държавата нормално управлението, като въведем ред. Безпорядъка, който това правителство, което беше въведе, е във всяка една сфера. Те стигнаха до ситуацията, в която след като са управлявали заедно 7 месеца, започнаха да се обвиняват един и друг във всичко. Отборът на Видин призоваха на 2 октомври да се гласува с номер 24 за ГЕРБ СДС. Когато излезете да гласувате на 2, преди това помислете. Защото много хора обещават какво ли не. Много наши опоненти нямат даже управленски програми. Имат едни лозунги. Възрастните хора да живеят добре. Справедливост за всички. А икономиката да излезе на права. Свобода и равенство. Това са лозунги, това не са решения. Как го постигаш? Просто правете разлика между това, кое може да се случи и кое не. Вие сте, вие, нали, като по-възрастни, имаме акъл в главата, преживяли сме много и можем да си дадем сметка кое е реално, кое не е реално. Говорете с вашите деца и вашите внуци и им обяснете, че обещаното не е като завещаното. Това, че някой ти обещава по телевизията, не означава, че те го изпълни. Два пъти си правим експерименти, вече няма накъде. Жа Кирова е доказала за времето си в парламента колко може, колко е борбена и че е полезна да е там, за да може Видинския регион да се развива. Водачът на листата на ГЕРБ СДС Росица Кирова обяви пред хората, че и в новия парламент ще продължи да изпълнява ангажиментите, които е поела към хората от Видин региона и обеща да направи всичко по силите си, за да сложи край на червените линии в държавата. В момента аз съм убедена, че най-важното нещо за всички нас е след тези избори да имаме нормално редовно правителство. Отборът на Видин е с номер 24 на машината и в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление.